Това ден 6-ти, сега се събудихме. И въобще. Що се събудихме? Сега се събудихме. На мен са ми възпалени очите и ми е пудото лицето, не знам от какво. Но е супер гадното и супер много боли. Секс. И... Да. Някакво изглеждам ужасно. Снощи не съм спал в 5 часа, бях излизал на терасата по едно време. Бях седял в кинефа по едно време, на това си седях тук. Общо взето още не мога фокусирам, просто ще ходя на плажа, басвам майката, ако умра, умра. Друго, снощи хубаво. Айде, чао. Здравейте, това е малко от плажа. Влади и в момента трябва да са някъде в морето. Плавам, че това там те трябва да са. А не, също това не е диванче, не знам. Те в момента те казаха, че ходят на диванче, обаче аз няма да хода. Защото първо очите ми са адски сухи, супер много ме болят. Направо не мога да... Въобще не мога да виждам в момента. Супер гадното ми, не знам това се получи това. Не знам, просто в момента очите ми ужасно много ме болят. Не знам само какво ще ми помогне. Това е. Син Дънхил. И съвет мена, на плажа не идвате с документи, идвате с кутия цигари и вътре слагайте парите. Защото реално никой няма се сети да ви вземе тъпите цигари. Защото никой не иска да се трови. Разбира се, ако не сте взели парламент или Black Devil, но аз че тогава всеки иска да ви вземе шиваните цигари. Това взимате някакви газоболни. В най-добрия случай взимате цигари до ни, абсолютно никой няма никой да ви се доближи до... Опа. До това. До цигарите. Дори да не сте пушач, пак можеш. Леле, как нека дърно я запалих. Скивайте. Ужас. Като цяло, тук няма много пиченца. Чакай, снима една там нудистския плаж, между другото. Не знам дали се виждат нудистите, аз тук ги виждам. И имат малки пишки, така като гледам, така че да. Няма се депресирам. Айде. Така, здравейте, дами и господа. Вади си се издържава. Аз още имам проблеми с очите и да това е толкова тъмно в стаята, защото сме дръпнали всички пердета. Но вънка не се диша. И го седи на лаптопа. Батарона се строява за последен път. Старото се уволнява, зайците реват. Ако и ето идва шик програмата и аз падам на колене и се моля на всички богове да ми духът е дам. Те защо накажат всички богове, бе? Те ме наказаха на Олдан. Посейдон ще пусне цунами. Назаде и как сме тук на морето. Това е събуден. Това ще пусне слънце. За Зевс. By the power of Ra. Зевс ще направи една буря в телата. Зевс ще те удари. Афродита ще дойде да ми го... Значи, ся и уше запали запалката с крък. Слъй ще паса, бе. Чакай. Тук не мое верно. Знаеш са и Влади и Иво се опитват да си сложат очилата с крака. Чакай, его! Ей го. Омага! Това е невъзможно, чек. Че, аз съм под дънкивата, това е толкова крайно. Влади използва техника. Чао малко. Разтваряме, така като на моята студентка путката. Ето. Ето, влизам момчото. Копале е също така. Да слуша си. Човек, това е супер трудното. Който го направи е много добър. О, не мога. Това аз го измислих между живота. Това е моя чалендж. Виж готово! Виж
готова, бе. Пате, лопав съм спил. What the food sunglasses challenge? Току-що измислено. Пращайте клипчетата си, които се опитате да си сложите очилата с крак. На BGC, тиренце, повеше ukos.ru. Това сайта не използвах. Бъде, няма ли ги сложите очила, или? Не. Йоу, сложи ги. Слагам го, бъде. Не ме интересува. Е, сега ли слагам. Нашво? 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 Без думки. Това ще бъде нецензурирано. Значи, тази лампичка работи. Е, тази тук изобщо не работи. Би трябвало да работи. Обаче, ако някой му намери контакта, ще му донейт на 50 евро в PayPal. Та, до тук какво ста? Ми, вечер е, това нова. Навънка ще ви покажа до преди малко какво правихме. Значи, това са... Педерас. Това са тук три банички, изядени, големи, най-дълги такива, прави, сочни, сър Стенли Ройс. Два големи Ариана, Принглс, малко кола тук, бозата ми, дет не я изпих. Ще изпя после. А една кифа с шоколадете, още хладилника, половина изядена. Пицата на бобилето още не е изядена. А и още други простоти за по 12 лева. Кърпата ми. И до сега ядохме. И сега сме не в такива заситени и го откача, защото няма търпение да гледаме какво? Секс с нещата. Още чувам секс. Секс записа някаква така комедия, деца ще гледаме. Боби няма ходи, защото... Що бой? Ще съм жалък. Ще е жалък и го болят очите. Ден 6, да, окей. Да, той логва всека да сутрин, бъде, той знае. Добре, ден 6, бате. Заключение, алба. Заключение, болят му очите, мана. Да, Боби е жалък. И да, ще се видим ден 7 и Peace on the streets, son!